Първата част от Непознатия Пловдив ви разказахме за най-старите пловдивски мостове, преживели войни, пожари, земетресения и наводнения. Продължаваме нататък. През 30-те години на миналия век, по време на кмета Божидар Здравков, над Марица се издига бетонният, или както още е известен, мостът на Герджика. Проектът е на Камен Велков. Най-красивият пловдивски мост. Насладете му се! Наскоро го приустроиха, стана по-широк и по-здрав, но от красотата му нищо не остана. Ето как изглежда днес. Удобен, но безличен. Дълги години се строя мостът при Вихеви Пето, както е известен. С паренчук набиват гради, после зарязват строежа, възобновяват го. Така изглежда днес, вече бетонен. Да не забравим железния мост. Строили са го германците. Любимо място за снимки, за спомен и за юношески приключения. Кой ще мине заедно с влака? Кой ще върви по конструкцията отгоре и ще пази равновесие? Да не забравим новия мост на Адата, наследил древния римски мост. Но преди това вижте дървения мост на Ландос, още се помни. И шлюза, който не върши никаква работа. Един опит от 70-те години на миналия век да се превърне Марица отново в плавателна, но насилствено. Природата излезе по-силна. Имало е и понтонни мостове. Избиратели от Столипиново, които са ходили на работа до срещните бахчи с каици, са били лъгани по избори, че ще им се построи мост. За всеки случай да споменем и Пловдивския мост на въздишките. Той е надгребната база, не на Марица. Тук влюбените заключват имената си. В годините на комунизма беше строго забранено да се снимат мостовете, да не би врагът по тези снимки да намери най-добрите места за поставяне на експлозиви и да разруши някой пловдивски мост. Е, фашизмът се отиде, комунизмът се отиде, мостовете останаха. Сега очакваме демокрацията да ни построи, може би, нещо подобно. Дано новите мостове да стоят толкова, колкото онзи стария Шихабединов. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по tv@abv.bg на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.